да се харчат. Давай, да. Казвам. Те не говореха за национална голяма политика. Започнаха да лъжат на дребни, хората ги хванаха. И започнаха да остават при тесния си електорат. Тогава веднага се появи Николай Марков и такива други. И той започна да дърпа от тях с абсолютни популизми и глупости, които говорят. Значи там искам да кажа, че най-ниско интелигентният вод е за тези хора. Защо обиждаш хората? Не ги обиждам, просто им казвам. На какво ниво сме ние, на какво ниво са те? Значи да гласуваш за някой, който нямаш... Това е право. Не го оценявай с интелектуален ценз това нещо. Това е право. Добре. Окей. Ще се опитам да преформулирам тогава. Тоест, гласуването за тях няма никакъв смисъл, защото те никога няма да влязат в играта за власт и за политика. Що? Не, няма да могат. Марти, говорили сме го 20 пъти, дори и да прескочат 4% бариера. Това са хора, които ще вземат субсидия. Защото не могат да правят политика ли? Да, защото начин... Ето! Había subido la mar y encontré una paella. Y la encontré porque estaba la paellera agarrada metida entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y adentro la vende paellera. ¡Asómate, mira dónde llega el agua! Llegaba el agua hasta el restaurante. Había subido la marea. ¿Y tú? ¡Hay que hacerlo ahora! Con los 2 sacos de arroz.